На високо равнище бяха реконструирани някои от лабораториите, както и тези за междинен контрол, крайен контрол, входящ контрол, които се оборудваха с високоефективна техника, в случая виждате високоефективна течна хроматография. И тук са решени някои от социално-битовите проблеми на звената. В Биовет периодично, това е цеха за готови лекарствени форми, Биовет периодично се извършват измервания на факторите на работната среда, като специфичността на производството изисква шума, микроклимата, праха и токсичните вещества да бъдат измерени и следени на определена периодика, след като се анализират резултатите и се предприемат съответните организационни и технически мерки.